продължава да защитава. Уважаеми колеги, имате... Предоставям думата да започнем с представянето на нашия меморандум на Пламен Димитров. Ние няма да се уморим да искаме от нашите управляващи да защитават българския интерес в Брюксел. Няма как България да приеме и да направи това, което е записано в плана за възстановяване и устойчивост в две ключови реформи, касаещи зелената сделка. Едната е намаляване с 40% на въглеродните емисии 26-та година спрямо 2019-та година. Това най-отговорно твърдя е невъзможно да стане вече, така че някой трябва да го предоговори. Президентът ли ще бъде, служебният министър-председател ли, новият министър-председател ли, който и да е той, шефа на парламента ли, не знам, някой трябва да го предоговори. Иначе миньорите ще са на стачка. И то не защото, как да кажа, обичат да стачкуват, а просто наистина видяхме всички, всички европейци, че без въглища все още не можем. Както и да огледаме. Дали, можехме, като ги заменяхме с руски газ. Казва се, че руският газ е по-опасен от въглищата. Май, нали така? Аз поне те ми се струва. На мен те ми изглежда. Второто нещо, което пише в същия този план за възстановяване, и пак Брюксел трябва да се устоява, и ние ще настояваме, който да вземе властта да го прави, е да не почва либерализацията на цената на енергията за бита, това пише в плана, от 1 януари 2023 година. Дали трябва да четем, това пише там. Тоест, регулираната цена за бита, което знаете колко е в момента и колко пъти е по-ниска от тази, която е за свободния пазар за небитовите потребители, ако няма промяна в плана за възстановяване на устойчивост, пише, че от 1 януари 2023 година до края на 2025 година, до 36 месеца, трябва просто да се изравни. Е, не знам дали някой политик ще намери място в България, ако опита да направи 5 пъти, 5 пъти, не 5%, не 50%, 5 пъти по-висока сияща цена на електроенергията за бита, изравнявайки я, макар и за 36 месеца, изравнявайки я с тази, която е за небитови. Тоест, давам два конкретни примера, които са изключително тежки и изключително фрапантни. Тях трябва всеки един, който в момента се бори за властта, да го питате. Тези два въпроса ще ги промените ли? Как ще ги промените? Има ли ти мнозинство? Има ли съгласие с българските политики? Ние ще ги питаме. Отутре почваме среща с партиите. Тук на площада сега анонсирахме какво. Отутре имаме срещи с политическите партии, които са, така, дават възможност, че влязат в Народно събрание и другата седмица. И всяка една от тях, тези въпроси за доходите, които говорихме, за данъците, които казахме вече, за зелената сделка, конкретните искания ще бъдат поставени. Така че който иска да вземе властта, да знае, че тя не е за далавери, корупция, схеми и всякакви други обвинения след това, а е за да може да чуе хората и да намери решенията, които те очакват. Ние, както разбирате, не се борим за власт, но ще кажем откровенно какво намираме в програмите на партиите. До момента, като четем, виждаме доста клишета. Но нека, като направим срещи с тях, всяка една по-отделно, ще кажем какво за нас е добро, т.е. съвпада с нашите искания или очакваме да се приближи към нашите искания, кое не приемаме, защото го няма в тяхните искания. Много от исканията, които тук отправяме, все още не ги виждаме в програмите на част от партиите. Няма някакъв ред на срещите, съобразно графиците им, но ще се срещнем с всички политически партии, които имат шанс да влязат в Народно събрание преди изборите, т.е. до края на следващата седмица. Между другото, ние се опитаме, на финалната фаза сме, правим го това вече 2 месеца, да представим пак пред политиците съвместен проект на ново тристранно споразумение с работодателите, който бяхме подписали юни 20-та година, но заради пандемията в общи линии почти нищо не се изпълни. Тристранно споразумение, т.е. договорено между нас и работодателите в 5 сфери, което следващото правителство, което и да е то, да припознае и да почне да изпълнява. Това е много сериозна неща и за енергетиката, за зелената сделка, за пазара на труда, за бизнес средата и за много други работи, които, отново казвам, на финала сме над 90% от текстовете са договорени. Така че с работодателите имаме много сходни неща, имаме една основна тема на различие, тя е минималната заплата. Основното е защита на доходите и на работните места. Разбира се, има много мерки, които касаят уязвими групи от обществото. Енергийно бедните, за които все още няма дефиниция в България легална. Ние ще продължим да протестираме, ако трябва всеки ден ще бъдем тук на площада, докато управляващите и новите, старите, нас не ни интересува кой е министър на финансите, как се казва неговото име. За нас е важно те да чуят нашите искания, защото те са за правото на всички работещи хора да получават достойни доходи. Така повече не може. Не следите информацията, всички ще бъдат информирани предварително председател или синдикален член
днес никакво значение, може да попълни